Първото нещо, което правим, за да извадим радиатора, е да свалим тази броня, за да има повече пространство. Сваля се ето тук от тези болтове. Ето по целия подкалник, като не забравяйте тук отгоре, само да го намерим, ето, който е на самата броня в горния край. Да, като извадите тези болтове всичките, отдолу под колата също има няколко болта, те се виждат. И свалите ето тези. Само да фокусирам. Да, тези. Този и другия. И бронята полека излиза. Тук има леки щипки и бронята излиза без проблем. След като сме махнали бронята, трябва да махнем въздушния филтър. Сваля се този капак от всичките болчета, които са отстрани. Маха се въздушния филтър. Маха се долната част на въздушния филтър. И се маха тази тръба. След това два болта имат тук и се маха този въздуховод. По този начин се открива доста добра видимост към перката и към радиатора. За да откачите буксата на кабела за вентилатора, вече я откачихме, трябва да дръпнете това червеното. Дърпа се нагоре, навън. И след това с една отверка се натиска ето това черничкото, което не се вижда много хубаво. Секунда. Фокусирай. Вътре, не знам дали виждате около червеното, се натиска с една отверка. Леко се надига този чоп и буксата с кабела излиза. За да свалите перката, която седи зад радиатора, трябва да развиете 4 болта, които я държат към радиатора, ето за тези уши. Свалят се 4 болта и буксата, която видяхте преди малко на видеото. И самата перка слиза надолу. Трябва да махнете кората под двигателя и полека се измъква надолу, като ушите на самата перка закачат по-малко тук отстрани за тръбата на климатика и отстрани за маркушите, които са на радиатора. Сваля се надолу много внимателно и се оставя някъде настрани. Ето я. За да свалим радиатора, имаме 4 болта отново. Секунда. Ето виждате единия, който е там. 4 болта и 2 маркуча. Източвате антифриза, развивате болтовете и отново радиатора пада леко надолу. Вече свалихме и радиатора. За да го извадите, ето как седи. Това е интеркулера, който виждате. Трябва да е пъхнат хубаво, прилепнал към интеркулера. След това издърпвате леко левия край на радиатора, както сте обърнати посока колата напред. Този въздуховод от интеркулера също трябва да го махнете, защото радиатора минава точно тук между тръбата и маркуча. Дръпвате този край назад и полека надолу с леко дръпване после тук назад. Излиза леко по диагонал. Слиза надолу много внимателно, особено при слагането на новия, за да не се смачка. И това е.